е сред титулярите. Начало на двубой от четвърти кръг. Локомотив Пловдив срещу Левски. Дарлан сбърка. Сега шанс за Джовани. Първа възможност за Локомотив. Удар и топката е във вратата на Левски. Отново Джовани наказа сините в 8-та минута на двубоя. Още веднъж подаването към Джовани. Много добре овладя той. Ще се прегледа, разбира се, положението дали футболиста на Локомотив Пловдив не е бил в засада, но факт е, че грешката в отбора на Левски бе доста сериозна. Много бързо се разви контратаката на Локомотив. Само едно подаване. Много добро движение на... Трябва да бъде сочен като виновник за това попадение, заради неговото отсъствие от защитата на домакините. Христо Иванов се опита да покрие зоната му оттам, пък се оголи дефанзивната част на най-високото ниво в управлението на Локомотив и първият отбор. Възможно за контратака. Евандро с топката. Хитро подаване отново към Джовани. Шанс за Локомотив. Георги Минчев праща топката за втори път във вратата на Пламен Андреев. Към този момент няма сигнал за засада, така че 2-1 в 40-та минута. Контратака като получебник от страна на смърфовете. Даване към Джовани. Ще колко назад се бе върнал Рикардиньо. Забравен от Гаджев, пък бе...